Само да я загреем с... Браво! С едно много доста добро остави тук загряваме. Браво на момиче. Видим на земята, ако поставя едно. Браво на Кая! Проблема на това остави е, че след като тя остави гранулката, е силно фокусирана върху нея. А ние не искаме това да се случва. Браво на момиче. Ние искаме след като кучето остави дадено нещо, веднага, дори автоматично в по-късен етап, да измести фокуса си от това нещо, което е оставил, независимо дали е гранула, някакъв случайно срещнат ресурс по пътя, друго куче или друго котка. След като остави това нещо, кучето искаме веднага да си измести фокуса към нас и да ни погледне, за да може да се отдели от дразнителя. Как да го направим това нещо? Първо трябва да си я научим да погледниме отделно от всички тези неща. Няма да й давам конкретен сигнал, за да ме поглежда, просто ще мина през стъпките без да уча на сигнал, защото моята работа не е да й казвам да ме поглежда, моята работа е да мотивирам поведението да ме погледне и да го маркирам с браво в момента, в който заключим очен контакт с нея, дори за половин секунда. Как го правим? Първата стъпка е просто, когато кучето е в седнала позиция, е малко по-лесно, но не е задължително. Просто поставяме лакомството между очите ни, казваме браво в момента, в който се погледнем и даваме наградка. Браво! Браво! Окей. Ние да разнообразим само с нещо друго. Браво! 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 Следващата стъпка е не да държим лакомството, а така с пръста да направим само. Браво! Между очите ни. Кучето да ни погледне, си маркираме отново с браво. Браво! И даваме награда. Но и какво друго да награда този път. Браво! Един вид, в началото това нещо с пръста между очите се превръща в жеста за погледни ме. Браво! Браво! Тя трябва? Браво! Сама да се сети да ме погледне в един момент. Браво! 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 Ето бе! Станаха нещата. Браво! Мисля, че се хвана. Трябва да го погледна това, за да получа наградка. Браво! Вика, наляво да погледна, надясно ли? Я погледна към него да видим какво стане. Сега държа лакомство на този етап вече в двете ми ръце, но ги държа затворени. Един вид най-лесната версия. Браво! Не остави, която тя знае. Но също така, тя знае вече и да ме поглежда. И знае, че ще получи награда. Браво, ако ме погледне. И едва ли не създаваме ситуация, в която гранулите са отстрани. И за да може тя да получи, трябва да ме погледне в очите. Браво! И това нещо трябва да се случва без нищо да й казвам. Просто да чакам търпеливо с заредено браво и да го кажа в момента, в който заключим очен контакт. И веднага да дам наградка. Браво! Браво! Вече няма нищо. Браво!
Браво! Браво! Ето това вече е момента, в който аз мога да започна хипотетично да й представям думичката "погледни ме" или която и да е думичка. Точно това е момента, в който кучето без жест, без нищо, просто поставено малко пред избор, браво, се сеща само да ни погледне в очите. И това е момента, в който мога да казвам браво, момичето, погледни ме. И ето как би изглеждало, само ще демонстрирам. Погледни... Ще изчакам малко. Погледни ме! Браво! Погледни ме! Браво! Браво!